Dai, Sacco!
Skaczaj! Nasza! Martus, les! Você do gol? Do gol. Ли пас мек за защита да може да не достигне? При положение, че и Мартус тук го надбява без път. Ще ни тъпи, ако ще не работи се хвата. Ще не работи. Трябва да бъдат захранени. Ще са бори. Yeah.
Ай, Кристо!
Thank you.
Той свирка в тъпна фръст, на кайто ви играе. Взимай за кис. Той скири си имат. Браво, айде, давай. Айде, Криска! Скачай! Браво! Скачай! Аре, влезте му, бе! Аре, Дани! Дускове! Дай червен картон! Топа, я се сега там, приятел! Браво, Кисо!
Браво! Kaži честно. Браво, Вики! Качай! Там! Браво, бе! Арто, пико! Дай, бе! Ето ни, аре, пита ги, бе! Чакай за кожата, чакай! Оре, пусто, е! Е, пусто го, бе! Да, да удариш на мен, да си покажи силата. Пико, приятел! Как да влезе? Абе! Е! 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 Засада!